Тази седмица политическите трусове в парламента завършиха и с съдебно решение, че ареста на Борисов, Арнаудова и Горанов е незаконен. Предстои обжалване. В студиото е Радомир Чолаков от ГЕРБ. Здравейте. Здравейте. Като ви погледна и първото, което се сещаме... Благодаря ви, аз съм именичка. Първото, което се сещаме е Куко и след това едва на по-късен етап идва ГЕРБ. Ни. И за вас ли е така? Предпочитате не. Не. Да, не, но можем да поговорим за това. Да минем в началото към това съдебно решение. Вие в нощта, в която беше арестуван Борисов, Горанов и Арнаудова, бяхте ли? Бях. Бяхте пред дома на Борисов? Бях пред къщата, после бяхме пред Главна дирекция Национална полиция, мисля, че се казва. След това съдебно решение, какво мислите по въпроса с този арест? Мисля, че българският съд съди справедливо. Мисля, че решението беше логично, очаквано. Знаете ли, това, което аз не очаквах, е, че тези хора, които организираха ареста, са толкова безогледни и едновременно толкова некомпетентни. Аз до последно не можех да повярвам, че то на практика няма да има обвинение, няма доказателства. Те просто са го хванали и са го арестували. Не вярвах, че е възможно в 21 век това нещо да се случи в европейска страна. Някаква такава милиционерщина от най-дивашките времена на комунизма ранните. Адвокат Менко Менков каза, че няма да предприема Борисов правни действия. Все още ли е на тази позиция? Все още ли няма да търсите някаква отговорност по-различно от това, което вече излезе като решение? Според мен, да. Във всеки случай това, което господин Борисов няколко пъти заяви, аз нямам никакво съмнение, че той ще се придържа към думите си, е, че той няма да съди българската държава. Той е министър-председател все пак. А конкретни личности? Не. Не вярвам. Вижте, отговорността на личностите е политическа. Те в момента я понасят. Независимо дали разбират или не. Такова дискредитиране на Кирил Петков, на Лена Бориславова, на Бойко Рашков, аз не съм допускал, че може те сами да си го причинят. Гледах днеска Лена Бориславова в едно предаване по друга телевизия, в което тя каза, че била възхитена от еуфорията, която била избухнала, когато те били арестували Борисов. Имаше и радващи се, не можете да го отречете. И получих едно съобщение, мога ли да ви го прочета, от мой близък професор по право. Няма нищо общо с ГЕРБ човек. Който днеска ми написа, гледах Лена Бориславова, разбрах за нейната еуфория от ареста на Бъба и се питам това момиче какво е завършило, къде се е научило да се радва на незаконен арест, какъв е размера на възнаграждението и от нашите данъци, с което е стимулирана да изговаря толкова нелепи твърдения. Интервюто е скандално може поведение. Може да се е опитвал да ви се хареса това човек. Това е пародия на юрист и говорител. Не. Няма никаква причина. Няма никаква причина. Това е пародия. Това е пародия на юрист. Значи, ако тя е дала съвета, както се говореше, да бъде извършен този арест и тя е настоявала, ако тя, между другото, както казват... Не, вие смятате ли, че това може да се случи по съвет на... Може, разбира се. Борислава. Значи тогава е по лична инициатива на Кирил Петков. Във всеки случай, господин Борисов вчера го каза в Добрич, мисля, че сте го чули. За нас Кирил Петков не е министър-председател повече на страната. Ние няма да подкрепяме никакво, абсолютно никакво решение, никакво предложение, на което излиза от това правителство, на което министър-председател е Кирил Петков. Той дискредитира себе си и страната, и правовия ред до максимална степен. Така говорихте и за президента обаче. Не го признавахте, но в крайна сметка, ето той продължава да е президент на България. Не, президента няма изпълнителна власт. Президента позициите, които заема, са негови позиции на държавен глава и той със сигурност има право на морални преценки. Да ви върна към думите на Борисов от вчера. Борисов казва, че е броил дупките по пътя до Добрич. 3000 ги е изкарал. Възможно ли е след 12 години благоденствие за една година да се появат толкова дупки според вас? Ами възможно е, разбира се, една къща, като не я поддържате. За една година. Тя започва да се разваля. Държавата се е сринала за една година. Държавата се срина за една година, да. Вие знаете, че и това са проверими факти. В Държавния резерв, когато ГЕРБ е предал управлението, имало 12 милиарда лева, в момент сме под санитарния минимум.
За една година държавата е фалирала. Не знам дали разбирате, но България е фалирала страна. Това, според вас, е резултат от изборите, новото управление. От кое е резултат? Това е резултат от една година водене на война срещу политическата система, защото войната срещу политическа партия ГЕРБ беше за мен война срещу политическата система въобще. И това е резултат от това, че в хода на тази война срещу политическата система управлението беше поверено на авантюристи, на хора случайни, както няколко пъти беше казано в последните дни, много по-сериозни говорители от мен, на хора случайни, десперадо, които просто трябваше да изпълняват някакви поръчки по разрушаване на политическата система. Ето това е резултата, който виждаме днес. Всички основни системи на страната са блокирали. По-добри са за управлението не случайните хора ли? А вие как мислите? В смисъл, може ли ние непрекъснато да експериментираме българите и да поверяваме управлението на наистина случайни хора без биография? Дали не живеем в една държава, в която не случайни хора дълго време определяха правилата? Как мислите вие? Не случайни хора. Аз разбирам подтекста на въпроса ви, но вижте, в крайна сметка хората се съдят по делата и по резултатите. Аз не виждам в тези 12 години какво толкова лошо се е случило на страната, след като всички основни показатели показват, че страната вървеше нагоре. Сега, вижте, имаше няколко олигарха, да го кажем така, които през 18-та, 19-та, 20-та година очевидно попаднаха в фокуса на правосъдието. Които, освен всичко останало, да, обвиняват в рекет. Те нямат друг полезен ход, освен да обвиняват в рекет. Дали? Да. Така мисля. Убеден съм в това. И всъщност, вижте, войната срещу политическата система удивително съвпадна с арестуването на някои от тези хора и повдигането на обвинения срещу тях. Правете просто причинно-следствените връзки. Всичко започна, когато прокуратурата започна да действа срещу няколко олигарха. Изведнъж избухна всенародно недоволство, изведнъж започнаха едни протести, изведнъж започнаха едни стачки. Тоест, казвате, изведнъж Борисов стана страшно лош. Понеже прокуратурата си върши много добре работата. За това ли е започнало? Прокуратурата всичко? Започна да си върши работа, да. Така започна? Смятам. Започна? Допускам, че тя през цялото време си е вършила работа, но наистина факт е, че през всички години на прехода прокуратурата някак си така се въздържаше да посегне на най-големите олигарси. Изведнъж започна да посяга и видяхме какво последва. Кажете ми, как оценявате? Всъщност, основният въпрос в момента е, ще чакате правителството само да падне, защото Борисов дава такива заявки, казва, Киро не е завън, да се сринат до край, или ще се опитате да предизвикате падането на правителството? Опозицията сама по себе си чисто математически не може да предизвика падане на правителството. Чисто математически казвам пак. Дори да поискаме вот на недоверие, най-вероятно те напук ще отхвърлят вот на недоверие. Стратегията ви каква е? То не е стратегия, разбирате ли? Вижте, недейте да разсъждавате, че ние стоим и се така радваме на това, което се случва. Не се ли? Защото изглежда отстрани наистина като радост. Аз мисля, че нас истински не боли от това, което се случва в момента с страната. Това правителство се срива само. И то се срива, защото, вижте, то стъпи върху лъжи. То дойде с лъжи, разбирате ли? Коя е лъжата, с която бе? Ами, значи, първата лъжа беше, че Кирил Петков не е канадски гражданин, ако искате. Втората лъжа беше, че подписа декларация с невярно съдържание, което беше, деца вика, част от първото. Ние още тогава предупреждахме, абе, хора, не може да стартира така едно правителство. Не може, разберете. Те обаче явно тогава, понеже тогава не бяха спряни за нарушение в Конституцията, тези хора си повярваха, че са безнаказани. Ние след това предупредихме, те от тук нататък ще правят само грешки. И те правят само грешки. Аз наистина ви моля, чувайте понякога това, което казва опозицията. То не е добронамерено. Да чувам, когато говори опозицията ли? То се чува ясно. То се чува ярко. Надявам се. Надявам се искрено. Защото ние от една година предупреждаваме какво ще се случи и всеки път, когато кажем, че нещо ще се случи, то се случва. И не мислете, че ни е приятно. И не мислете, че се радваме. Но това е доказателство, че тези хора просто не стават. Вижте, Кирил Петков, между другото, като ме попитахте, онзи ден, нали, учредиха партия
Някакво такова пиарско мероприятие беше, нали? Сега ще учредяваме партия. Пиарско ли го наричате? Абсолютно само? Пиарско мероприятие. Това, те го наричат, това е чист пиар. Естествената стъпка. Това е чист пиар. Чист пиар. Това са ходове на отчаяние. Като не знаем какво да правим, дай сега ще направим партия. Така ли се създават партиите в България? Не, но като тази ходове се създава, на отчаяние. Но тази се създаде така. Все едно, както и да е. Приемете го като мое лично мнение. Значи той миналата година, по време на предизборната кампания, не знам дали си спомняте, през цялото време казваше, ние тук сега като дойдем, 1, 2, 3, нали, ние сме от Америка, ние знаем всичко, ние ще направим всичко, ние сме много готини, ние сме много опитни. Онази вечер го слушах на учредяването на така наречената партия и той казва, ние всъщност попаднахме във властта и се оказа, че не знаем къде се намираме. Ами чакай бе, ти като не знаеш къде се намираш, защо си тръгнал нататъка? Те не знаели къде се намират. Вижте, аз съм вече човек на възраст. Нямам време да си правят експерименти с живота ми. Нямам време. Нямам време някой да учи на мой гръб. Тези хора лъгаха през цялата минала година, че знаят какво правят. Излъгаха някаква част от българското общество. Аз разбирам, че е много тежко да признаеш, че си бил излъган. Много е тежко. Христо Иванов, но ако си признаем, ще ни улекне. Използва един много интересен израз за отношенията между управляващите, че си правят вътрешно-коалиционни мамби. Вие, ГЕРБ, възползвате ли се от тези мамби? От тези слабости? Какво значи мамба всъщност? Не ми е много ясен термин, а то е нещо като... Да кажем номер. Номера, да, те си правят номера. Мръсен номер, може би. Ама те сами си ги правят номерата. Вие възползвате ли се от слабостите, които в момента излизат? Ето, примерно, да ви кажа, да. БНБ. Първия път не гласувахте, втория път гласувахте въздържал се. Каква беше тази позиция на ГЕРБ? Приемете, че на практика два пъти сме гласували въздържал се. И според мен позицията на групата от самото начало беше, че ще гласуваме въздържал се, защото в крайна сметка задача на мнозинството е да си прави мнозинството и да избира някакви хора. Не може, вижте, господин Христо Иванов... Аз го уважавам чисто човешки. Но той използва един много, много, как да кажа... Вървим към финал на разговора. Да, не особено добър подход. Значи той казва, ние ще говорим с опозицията по въпроси, които нас ни интересуват и ще очакваме тя да ни подкрепи по въпроси, които за нас са важни, но иначе ние ще се дистанцираме от опозицията. Не става така. На финала ми кажете, с едно изречение, моля ви, до кога смятате, че това правителство ще удържи властта? Прогноза на ГЕРБ. Лично мое мнение е, че то може да падне всеки следващ ден, защото тези противоречия, които имат, са очевидно непоносими за самите тях. И честно да ви кажа, колкото по-бързо, толкова по-добре за страната. Радомир Чолаков от ГЕРБ, гост на Фокус. Малко по-късно гост предаването е Христо Петров и Цухазар.